И здравейте хора, тук съм с Денката БГ, ще снимаме клип. Ще снимаме клип в PvP, но як сервер 1 в 1, Денка скачай. Той се пише тук Махи Лохас, защото те го кефило. Аз съм сам така. Ари, скачай! Скачам. Ай! Без фиксал се обещахме. Добре, защо? Чакай. Няма чакай! Спри за майкове, изпри бей! Чай, за ко? Ало, Да. вече мина червена сета. И моя ми на 41 хита, Що ме удръж? Ама аз като хитна и сета ми се сваля. Добре, Поне бях без фиксал, ма ти на бас ще си фиксваш аз. не съм. Дай ми айтамич. Я споделяй пред YouTube. Не бе, ай дай да събим пак. И толкова бързо сета ми замря. Да. И моя. Аре, фикс ау, само да взема. Ами те моите бутуши са тъпи. Чакай, гъмай долу. Да съм сигурен, че няма. Оле, Вени. Като си готов, казвай. Ти с повече скилове! Ти с повече скилове, просто искам да ми споделиш. Добре. Гама. Чай само. И какво казвам с повече скилови? Чекай, беше повече скилови от мен. Чакай, бе. Ами дава. Да левел, снимак или хумвие. Аре, бе! Аз само игра в PvP. Виждам, че по YouTube, каботе. Сори, и ти с така, и ти с читва. Колко си читна? Ще видиш клипа, Ари. Все пак, радвай се, че с такъв YouTube ще ти е канала. На колко си сета, бе. Да, то бати! Ти си читнал! 1000 милиона скилови! Дай ми айтамичи. Дай ми айтамичи, де! Дай ми айтамичи, ма! Фърлинг, бе. Сега ще видиш как ще умреш. Голям си бог, честно ти казвам. Ама, спри да читваш повече скилови, защото аз не сервера. Аз не се читвам, ти читваш! Аз не читвам. Ма преди си беше читнал. Да, и затова ладна, затова аз повече няма чит. GG. Ари, Чакай, 3. няма повече да така. Ама, не запускаме фойерверки. Добре. На колко чисета? На оранжево. На червено. Я те храня, Чакай, искам да тъпвах хумви. Ще видим клипа, дали си... Мърна ти ли беше, казвай? Не. Фикса. Знаеш, няма как толкова се бавно да убия. Ами да, защото си с много скилове. Аз само един път си фиксалнах. Един път! Еми да. Еми, килова. Не, без да ма хилваш, ако си приятел. Опа. Ако ма хилнеш, наистина. Не, бе, на клипа не можеш. И YouTube, това беше от нас. Абонирайте се за мен и за него. Сабскрайбвайте, абонирайте се. Ако клипа ви е харесал, моля ви, дайте едно палче нагоре. Това беше от нас. Довиждане.